Добро утро, Доника. Добро утро. Под наслов темата Отличници този път. Така. Защо се спряхте на това? Може би защото е шесто издание и цифрата 6 ни провокира да търсим отличниците. И защото се вълнуваме от успеха, кой как го постига, кой как го мери и кой за какво го използва. Защото знаеш, че успеха в бизнеса може да бъде премерен през клиентите, през активите, през пазарите. Успеха в училище може да бъде премерен през оценката от 2 до 6. В живота успеха може да бъде премерен през най-различни начини. До това дали си успешен в семейството, до това дали си дал нещо и какво си върнал на обществото. И какво ни очаква по време на конференцията? Кой ще мери успеха? Лекторите кои са? Лекторите са много различни от различни сфери. Имаме преподаватели, журналисти, хора от бизнеса, актьори, спортисти, модни дизайнери, имаме деца. Разнообразна палитра, да, както всеки път. Както всеки път опитваме се да обхванем всички аспекти и да говорим за образованието по един нов модерен начин, така че да бъде интересно на хората в залата, но и полезно, разбира се. В сравнение с предишни издания, върху какво по-скоро се фокусираме сега от към лектори, какво е така новото, конкретно около това издание на конференцията, на което ще обърнете внимание? Стефан Вълдобрев ще открие конференцията. Знаеш, той е актьор, режисьор, певец, човек, който непрекъснато се опитва да надскочи себе си, да се пробва в нови начинания. Хоризонта му е много дълъг в творческите му стремежи. Мотивираща личност, с две думи. Да, мотивираща личност. Той ще говори за себе си като момчето от последния чин. Ако си спомнеш, преди 10 години, когато България влезе в Европейския съюз, на 1 януари имаше голям концерт в центъра на София и той беше водещ на този концерт. Може би ще обърне внимание на това как за тези 10 години ние премерихме нашия европейски успех. Имаме много други хора, които са първи път ще говорят в образователен форум и за тях е предизвикателство. Яна Петкова, която наскоро ви гостува, тя е винен консултант, обучаващ и журналист. Какво е интересното при нея? Тя е единствения винен академик в България. Жена успяла в една много мъжка сфера, човек, който наистина може да даде и друга гледна точка за това как образованието може да помогне на младите хора да се реализират в цял свят, не само в България. Имаме посланика на Индонезия, госпожа Рашид. Тя е също интересна личност. Ще говори за културата на Индонезия, за образователните им проекти, за това как те изнасят ноу-хауто от Индонезия в посока България. Разбира се, Огнян Траянов, който е собственик на технологика, той ще представи за първи път в България един интересен проект, който е насочен към децата. Techno Magic Land. Умни машини, компютри, с които децата да могат да се образоват, играйки, и направим, например, математиката, физиката, химията интересни и достъпни за децата. Така или иначе, активно детско участие ще има на конференцията така този е. Път. Така е, аз малко имам нещо да ко-водещи. Ни около за първи път имам ко-водещи деца. Прекрасните Виктория и Георги Генев, Виктория Петрова и Георги Генев. Защо са интересни? Защото Виктория е ученичка във втори клас, в едно училище в Видин. Георги е неин връстник от училище в София. Те имат изненада към всички гости на нашата конференция. Няма да я издавам сега, но смятам, че на 10 май, който отиде, ще разбере. Който отиде, ще разбере. 9 часа започва регистрацията в София Хотел Балкан. 9:30 е старта на първия панел. До 13 часа са двата панела. Всички, които искат, могат да се регистрират безплатно на сайта на събитието edu-business.info или просто да напишат в Google образование и бизнес. Ще излезе цялата информация и всички наши лектори. Програмата вече е на сайта. Залата започва да се пълни с студенти, преподаватели, хора от бизнеса, всички, които се интересуват от темата образование. Различен акцент всеки път. Наистина обаче основната тема остава образованието. Защо е важно да се правят подобни инициативи, свързани с образованието? Аз ще кажа защо на нас като медия ни е важно,
Защото не забравяме, че освен да забавляваме, трябва и да образоваме. Трябва да даваме добавена стойност на нашите зрители от това, което им показваме. Вярвам, че образованието е ключът към успеха на всяко общество. Вярвам, че то не е прерогатив само на образователната система, нито само на семейството. Важно е къде водим децата си в свободното им време, дали ги водим в музея, или ги водим само на кино, или ги оставяме сами да играят на улицата или пред компютъра. Важно е какви книги четат, важно е какво говорим с тях, докато вечеряме и докато, например, телевизор е изключен. Всички тези допълнителни дейности като фактор в образованието. И е важно да говорим за това наистина. Може ли да разглеждаме тази конференция точно като една такава допълнителна дейност, подходящо място, на което да срещнем различни хора с различна гледна точка. Ще ни гостуват и деца от Милан Джуниор, едно партньорство, което благодарение на Ивайло Рачев, който е представител на Милан за България. От няколко години си съдействаме за нашата конференция. Ще видим 8 деца, които са учили в школата на Милан. Те ще дадат и другата гледна точка, какво може да се научи от звездите на Милан, от треньорите на Милан, които подготвят бъдещите световни звезди в футбола. Да, връщаме се на темата за успеха тук. Да, тук се връщаме на темата за успеха. Тя като червена нишка преминава през цялата конференция, но и за първи път ще говорим и за децата с специални образователни потребности, които също имат своите успехи. Милена Паунова, магистър логопед, ще бъде при нас. Една много вдъхновяваща личност, човек с интересна лична история и с интересна гледна точка. Но като говорим за успеха, Антуанета Балабанова, сигурно си чувала за нея, макар че вероятно не следиш модните подиуми. Да, честно казано, не много отблизо. Да, но тя е българка, която в България е получила своето образование. Имала е своите успехи тук, но е решила да живее в Съединените американски щати. Името й нашумя в България, след като съпругата на Винс Вон, Кайло Уебър, облече нейна рокля на червения килим на тази годишните Оскари. Тя самата Балабанова в едно скайп интервю разказа интересна история за това как тази звезда я е предпочела и дали това за нея е пробив, дали е успех. Имаме видеолектор Йордан Йовчев, нашият много известен и титулуван гимнастик, участник в 6 олимпиади, участва в 6-та конференция. И тук имаме завъртаме около 6-та и отличния. Да, отличника и изобщо отличния гимнастик. Той работи сега с деца и има какво да каже за това как се инвестира успеха. Добре, по два пъти в годината се организира тази конференция. Ако може още от сега да ни зададеш така и някои неща около следващата, която ни очаква. Ще бъде в края на годината, вероятно в края на ноември. Иновациите, иноваторите ще бъдат темата. IT-технологиите, отново ще обърнем внимание и на иновациите в образователния сектор, най-вече в университетите, защото това ни е фокус през есента. Разбира се, ние следим всички трендове, следим какво се говори в чужбина по темата образование, какво се случва в световен мащаб, не само в България, на болелите теми, защото всички си ги знаем и достатъчно се говори. Въпросът е какво се случва след това, къде е промяната. Ние търсим промяната, вярвам, че я случваме. Тези нови трендове, те ли са в основата всъщност на поставянето на акцентите на конференциите? И като си говорим за образование и IT-технологии, нови технологии, допълнително образование, допълнителни дейности, има ли нужда според теб от някаква така по-сериозна интеграция на всички тези дейности, нов мироглед дори, защо не, и на родители, и на деца? Има нужда от нов мироглед, но той не може да се създаде с една конференция, с 6 конференции. Той трябва да се създаде от всички медии, от всички институции, които се занимават с образованието. Едно ново участие на родителите в образователния процес, по-близко участие. Не само да отидеш на родителската среща и да изслушаш какво ти казва преподавателя на детето ти,
и да попиташ какво ще ядат децата в голямото междучасие и какви са мерките за сигурност, да се говори за темата за насилие, която е много популярна и в момента всички медии, за съжаление, се занимават само с нея, а да попиташ и какво друго децата могат да научат в училище, какво им се дава допълнително, не само традиционните домашни работи, които в повечето случаи са леко надграждане на материала, а как новите технологии да използват, къде да потърсят повече информация, къде да отидат в свободното си време. Отново казвам, защото Еви Шелер ще бъде част от видеолекторите. Тя е асистент на директора на Виенския музей и се оказва, че музеите в Виена имат цяла политика, свързана с децата, с училищата, с това те да имат безплатен достъп, да имат интересни събития покрай изложбите и да им бъде приятно да прекарват свободното си време в такъв тип институции. Добре, да кажем накрая отново на финала, 10 май. 10 май, София Хотел Балкан. Очаквам всички ваши зрители, защото наистина вярвам, че темата ще бъде интересна. След всеки панел има Q&A сесии, така че те ще могат да зададат своите въпроси. Могат да го направят и през сайта на събитието, както и на моя имейл, който е в сайта. Веднага отговаряме, а и ние следим какво интересува нашата аудитория, така че ще си вземем идеи за следващите издания. Ну и добре, благодаря ти, че ни разказа така част от акцентите, без разбира се да издаваме прекалено много информация за новата конференция. Да, да кажа, че Bloomberg TV България и България On Air са организатори. За поредна година работим заедно. Две отговорни медии за каузата образование. Благодаря ти, Дони Каризова, модератор на конференцията и част от екипа на организаторите.